Данчо мръдни бе, брат. Ти му викаш мръдни и той пак пред камерата. Подай долу, подай долу! Абе, нещо да поиграем. Нещо да поиграем. Да, се влиза. Това Костя ще ми мине пред камерата, ще го пребие. Гриби. Гледай се, вижте, кой стреля. Не бе, сериозно ли, че нека си вкарваме. Що? Какво е смисъл? Какво? Защото се сърдват. А, да. Такава, няма това контрола. Моля? Тики, Любо, Дони, Цеци. Абе, плътни, просто не искам да те слушам. Сядай тук и това е положението. Точно това е въпрос. Седни какво с някой, брат. Нищо няма спечели сега. Мога да спечеля някой друг бутон. Браво, момче. Браво, Цец. Браво, Любе. Защото те не могат да играят, ние се получават нещата. Ние не могат да играем, ние се получават нещата и ние се излизаме. Без това се получават цялата тази. Аз тия, брат. И аз. Аз не съм малко. Стреля! Викторе! Ей, браво, бе! Браво, Виктор! Покемон логи. Престанете, мухвай, бе, Любо! Любо, успокой се, братле. Ей, Любе. Любе, успокой се. Няма правим да... Какво е това на внимание, бе? Дръжте, Дюни. Микрофон е там си. Да, бе. Аре, Лиси. Лиса. Сил, бе.